Добър вечер, аз съм Данина Ганчева. Здравейте от мен, днес е 13 май, а аз съм Теодор Желев. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Евро Шумен. Започваме с новината, че евродетективите на община Шумен са отбелязали изключителен напредък с мониторинга над съфинансиран от Европейския съюз проект за по-чист въздух в община Шумен. Евродетективите бяха изключително дейни и продуктивни при последните месеци, като нашето първо включване тази вечер, директно от офиса на областния информационен център на община Шумен. Наживо там предава Джан Муа. Джан, към теб. Джан, чуваме ли се? Здравейте! Днес се намираме пред областния информационен център град Шумен. Ние сме екипът на детективи на европейски проекти и работим по една важна тема – качеството на въздуха в нашия град. Заедно с ОИЦ Шумен участваме в европейския проект подобряване качеството на атмосферния въздух в община Шумен по процедурата за по-чист въздух. Като част от дейностите по проекта ще следим напредъка му чрез посещение на място, интервюта с екипа за управление, срещи с институции, както и чрез анкети с граждани, които пряко се възползват или ще се възползват от резултатите. Нашата мисия е да проследим как европейските средства достигат до хората и как подобряват ежедневието ни. Очаквайте още от нас детективи на европейски проекти. Благодарим ти, Джан, за това включване от областния информационен център на община Шумен. След това кратко представяне от нашия кореспондент относно проекта, следва да видим един материал от нашия еврорепортер от представителните офиси по проекта, Белинда Якуб. Белинда, към теб. Здравейте от централата на проекта в самия пазарен район на Шумен. Тук хората току-що са предали заявките за смяна на печки с модерни екологични уреди. Целта – по-чист въздух и здравословна зимна топлина, без дим и пепел. Въпреки че проектът се нуждае от още повече гласност и доверие, това е шансът на Шумен да потиша истински чист въздух. С малко усилия на гражданите и институциите това ще стане възможно. Вас беше Белинда Якуб. Благодарим ти, Бели, за споделената информация и от теб още научаваме за епохалния труд, който са положили евродетективите. А сега е време да сменим обстановката, като Вероника Брилска ще ни отнесе на село, където евродетективите се допитаха до местното население и разучиха нагласите относно замяната на отоплителни средства на твърдо гориво с екологични такива. Вероника, къде те намираме? Здравейте директно от село Дибич. Ние сме екипът на детективи на европейски проекти и днес ви срещаме лице в лице с историите на хората, които участват в промяната. Обиколихме Радко Димитриево, Ивански и Дибич. На всяко място говорихме с хората, които най-добре знаят какво се случва там. Жителите и техните кметове. На въпроса как разбрахте за проекта и как премина кандидатстването, жителите отговориха, че са били информирани чрез информационни кампании, минали по селата и издържали за няколко дни, постери, флаери, социални мрежи като Фейсбук и разбира се най-често срещания вариант, а именно от съседи и приятели. Попитахме кметовете на различните общини дали са срещали някакви трудности при информирането на жителите си, ако да, от какво естество са били. От тях разбрахме, че трудностите, пред които са се изправили, не са били малобройни. Някои жители са били доста въодушевени да кандидатстват, но са се отказали, като са разбрали какви са критериите. Друго тяхно притеснение е, че инфраструктурата на селата не е достатъчно модернизирана за ефективна употреба на предлаганите алтернативни уреди. Въпреки усилията в някои селища, хората още не са напълно информирани. Хората споделят притеснения за по-високи сметки за ток и възможни аварии през зимата. Истинските промени започват от малките населени места и от хората, които не се страхуват да опитат. От село Дибич ви казваме, промяната е тук, стига да я подкрепим. Аз бях Вероника Брилска, останете с нас. След това включване от село Дибич и Вероника Брилска, следва да разберем как евродетективите се срещнаха с ръководителя на проекта за по-чист въздух в община Шумен. Да, точно така. Християна Стойчева ще ни срещне с господин Андриан Ваньов, с когото находчивите евродетективи проведаха директно интервю. Християна, към теб. Здравейте! Намираме се пред офиса на Андриан Ваньов, заместник кмет на община Шумен и ръководител на проекта и сме тук, за да му направим едно интервю и да му зададем няколко въпроса относно проекта. Екипа на евродетективите беше любезно приветстван в кабинета на господин Андриан Ваньов в сградата на община Шумен. Продължени с находчив ентусиазъм, разбродни въпроси и знания, евродетективите проведоха на 30-минутно интервю. Бяха зададени есенциално важни за обществото въпроси относно дейността на проекта за по-чист въздух в община Шумен, чието главен ръководител е именно господин Ваньов. Той категорично заяви, че към момента непредвидени трудности по дейността на проекта не са дневен ред за община Шумен.
Обърна се внимание на това, че дори да възникнат някакви затруднения при кандидатстване, потребителите могат спокойно да се обърнат към общинското тяло или персонално в негово лице. На въпроса относно препоръката на Държавна агенция пожарна безопасност и защита на населението за непоставяне на пелетни камини в многофамилни жилищни сгради, господин Ваньов беше категоричен. Дори за някои хора постановлението да е ограничаващо, аз смятам, че община Шумен е длъжна да се съобрази с препоръката и всякакви разговори посока за отменяне на тази препоръка се обезсмислят. Относно притесненията на евродетективите за електроснабдяване в крайни квартали, базирани на обществени мнения от жители на тези квартали, господин Ваньов отговори, че ако действително се установи, че има такива притеснения сред населението, ще се извърши проверка към електроразпределителното дружество и тепърва ще се установява дали отделни кандидати отговарят на изискванията относно електронапрежението в системата. Евродетективите установиха, че най-голям интерес се наблюдава към замяна с термопомпи въздух-вода. Господин Ваньов заяви готовност за преглеждане на заложената бройка термопомпи, като те се увеличат за сметка на климатите си при втория транш или по-късен етап от кампанията. Господин Ваньов оптимистично гледа към бъдещето на проекта и заяви, че очаква по-голяма гражданска активност напред, особено след като започне поставяне на първите екологични уреди и всякакви притеснения на гражданите относно истинността на проекта изчезнат. Аз бях Християна Стойчева. Останете с нас. Браво, Християна! И адмирации на шуменските евродетективи, които така пълноценно са се посветили на задачата, съблюдават този така важен за здравето и качеството на живот на всички шуменци проект. Точно така. А сега нека се обърнем към колежката Филис Раджебова, която отново ни връща в сградата на община Шумен. Здравей, Филис! Къде те заварваме и с кого си там? Здравейте, днес сме в областен информационен център Шумен и сме тук да зададем няколко въпроса на Ирена Стефанова, която е част от екипа Knowledge Шумен и работи с нас по проекта, който ние наблюдаваме. Здравейте, сега сме с Ирена Стефанова. Много сме благодарни, че сте тук с нас. И сега искаме да ви зададем няколко въпроса. И първият от тях е, защо решихте да се занимавате с този проект? Всъщност това представлява национална кампания, инициатива на мрежата от областни информационни центрове в България, които са 27 на брой и всички екипи на тези центрове изпълняват такива дейности в рамките на инициативата. Тя се провежда всъщност за втори път. През 2019 и 2020 година отново имаше подобна инициатива, вдъхновена от пилотен проект на Европейската комисия Open Cohesion School. И сега ние всъщност за втори път провеждаме тази инициатива, която в рамките на 2 години изпълняваме от 24-та и 25-та година, която протича в 2 фази. Миналата година, както добре знаете, първоначално вие избрахте заедно с наша помощ проект, финансиран с европейски средства, които да наблюдавате в рамките на инициативата, как да извличате информация от публичния модул ИСУМ, как да анализирате данните в модула ИСУМ и в втората фаза, която протича през 2025 година, всъщност вие вече наблюдавате различни процеси от изпълнението на проекта, който наблюдавате и заключителната фаза предстои през месец май. Какво мислите за целият процес? Предвид това, което малко по-рано казах, че вече веднъж изпълнявахме 6-олица подобна инициатива, не смятах, че знам какво ще се случи, знаем какво вие може да дадете като резултат и всъщност не съм имала очаквания, че нещо, кой знае колко по-различно ще се случи от предната година, когато го изпълнявахме, но честно да ви призная, изненадахте ме много и то приятно. Изключително съм впечатлена от всички вас, начинът, по който подхождате към инициативата, отговорността, с която работите, труда, който влагате, без да се притеснявате. Ние почти всяка седмица се виждаме, така че наистина успяхте да ме изненадате и аз съм много доволна. Значи, наистина можем да кажем, че сте доволна от нас. Благодарим ви много. И аз ви благодаря. Вие бяхте с Филис Раджебова. Благодарим ти, Фили, за прекрасната обстановка от областен информационен център Шумен и по-специално госпожа Ирена Стефанова, която бе така любезна да ни отговори на всички въпроси и беше наш коректив през цялото начинание, свързано с мониторинга над проекта за по-чист въздух в община Шумен. И аз съм дължен да изкажа благодарността си към ръководителите от областния информационен център, но не трябва да забравяме и нашите учители и наставници, които ни въведаха в цялата инициатива. Определено. Затова нека се пренесем към горещия стол, където евродетективите зададаха няколко въпроса към педагозите си.
Здравейте, Ивелина Иванова съм, преподавател по философия и руски в Средно училище Панайот Волов, по-настоящем ръководител на екипа детективи на европейски проекти. Участниците в тази инициатива са едни смели, амбициозни и много знаещи млади хора, които се потопиха в море от информация, която ги извади извън зоната им на комфорт, защото за тях това е непозната материя. И трябваше да се запознаят с редица особености на европейските проекти, финансирането, задачите, дейностите, които трябва да направят. Така че за тях това беше едно навлизане в нова среда, ново предизвикателство. И си мисля, че това ще бъде добър повод, за да станат по-можещи и по-знаещи в сферата на европейските проекти. Здравейте! Казвам се Виолета Маразова. Преподавам в Природо-математическа гимназия по история и гражданско образование. Тук съм в качеството си на един от ръководителите на сборния екип. Наистина, самата инициатива дава големи възможности учениците да се запознаят с едни механизми, които са много далеч от училищната среда, в която те се пребивават голяма част от времето си и се обучават. Дава им се възможност през активното учение и неформалното обучение да добият ценни знания и умения, които са в полза за всеки един гражданин. Здравейте, казвам се Екатерина Караджова и съм учител по философия в Средно училище Сава Доброплодни. Ръководител на екипа от нашето училище по работата в проекта детективи на европейски проекти. Виждаме в това, че ще имаме едни доста будни, информирани граждани на нашия град, хора, които утре могат и да инициират сами определени дейности, които да доведат до по-добър град и по-добра среда за живот. Да се върнат и да останат тук. Още веднъж благодарим на нашите наставници и още веднъж отбелязваме особената вещина в работа на евродетективите. Както видяхме, евродетективите на Шумен са работили и ще продължат да работят усърдно за добруването на гражданите на община Шумен. Нашите неуморни следователи, репортери, кореспонденти и детективи са на линия, за да следят безпроблемното провеждане на проекта за по-чист въздух в община Шумен. Благодарим на всички, взели участие в инициативата и допринесли за пълноценния краен резултат. Шумен е древен, Шумен е млад, а Европа сме ние. Шумен е в нашите сърца, а европейски Шумен е тук и сега. Европейски Шумен е нещо, което неистово мечтаем да постигнем напълно, но тогава трябва да преминем трънлив, но добре оттъпкан път на пълноценното европейско развитие. Това развитие се постига именно чрез такива европроекти, каквито евродетективите не случайно избраха да съблюдават. Евродетективите, те са млада и просперираща България, такава, в каквато замърсяването на атмосферния въздух не е най-концентрирано от целия континент, а такава, в която европроектите не са синоним на корупция. Това са те, евродетективите. От Нюсрума на телевизия Еврошумен ви желаем лека и спокойна вечер. Благодарим ви за доверието и за вниманието.